Здравейте! Целият TikTok, а пък и почти всички социални мрежи са залети от една рецепта бърз сладолед само с 3 съставки. Той включва кисело мляко или скир, включва плодове и шоколад. Днеска решихме да опитаме, за да проверим наистина ли е толкова вкусно и дали винаги се получава. Сега ще ви покажем как се готви най-популярната TikTok рецепта. Трябва да измиете и да приготвите около 240 грама плодове. Аз ще използвам в първия вариант боровинки. 4-5 супени лъжици скир. Ще посладиме с една-две чайни лъжички мед. И разбъркваме. Питайте го на вкус, но тъй като идеята е да направите нещо като здравословен сладолед, не е хубаво да слагате много мед вътре. Но пак си преценете, така че да ви е вкусно. И сега просто ги разбъркваме. Като се стараем да намачкаме много плодовете. Аз искам да ги направя в малко по-красиви форми. Затова ще използвам силиконова подложка и сипваме сместа вътре. На практика се получават замразени плодове, които след това ще обвием в шоколад. Слагаме ги в хладилника да ги замразим. А ако нямате формички, лесният вариант, който е навсякъде разпространен в TikTok е просто върху една хартия за печене да си сложите с лъжичката купчинки от направената смес. Ако искате да ви е по-лесно след това, можете да им сложите клечки. Но дори да не слагате клечки, да не се получи точно като сладоледчета, просто като бисквитки, сладоледени бисквитки, също ще бъде красиво. Слагаме всичко това в фризера за поне 30 минути, докато стегне добре. Вземаме кувертюр или шоколад, който предпочитате. Това са 200 грама. И е черен. Разбира се, може да използвате млечен, но тъй като се опитваме да направим някакъв по-здравословен десерт, черният шоколад е по-подходящ. Пете го на малки парченца, колкото ви е възможно. Сложете го в суха купичка. И най-лесният начин за разтоваряне на шоколад или кувертюра е като го сложите в микровълновата за 30 секунди, вадите, разбърквате, след това за още 30 секунди и така докато се разтопи целият шоколад. Разбърквате и слагате за още 30 секунди и така докато не се получи напълно разтваряне на шоколада. Не го слагайте за повече от 30 секунди, защото можете да го развалите. След като са замразени, трябва да ги извадим от формичките. Вадят се съвсем лесно. Това са силиконови формички. Продават се във всички интернет магазини. Можете да ги потопите, можете просто да ги залете, както прецените. Тъй като те са много студени, шоколадът веднага залепва за тях. Затова може да оберете върхния слой, за да не стане прекалено шоколадово. И ги слагаме върху хартия за печене, за да изтинат. Погледнете какъв хубав сладолед направихме. За съжаление формата на зайчето малко не си личи, но ето така изглежда отвътре. Сладоледът от плодове и мляко, така популярен в TikTok, се оказа наистина невероятна рецепта. Не само невероятна, но и много здравословна, като се замислите, няма никаква захар в него. Аз дори мисля, че меда, който сложих, е напълно излишен, защото с шоколада всъщност се получава достатъчно сладко. Рецептата е много популярна навсякъде и ние ви благодарим, че изгледахте нашия вариант. Ние сме Безрукола. Довиждане!